Значи да нанизва първо месото и после слага по една гъбка, по едно лукче, нали? Една чушчица. Нагъвам. Както винаги. И биричката, нали биричка? Малко. Ама видя ли как действа сега, че е спиритивно? Да, направо. Апне ви сръбе, долу. Аз най-много се досък. Тъс чаках, тъс лекарка куп прави вътре. Ами вътре имаше двама пациента. Какво нещо специално прилагали при гледа? Няма. Каза се облича и след това беше. Не, тя беше много нервна тая. Явно е имала труден ден. Някаква изрусена. Милнас. За коя ча? Да, продължаваме, слушаме тези интерес, да не? Какво? Без коментар, без коментар. Да. Нали взимахме ни подправки, видява? Да. Тук имаше една турбичка. Да. Ай ще сложим те да ги подправим. Тук са, дай ще покажем подправките тук. Това е... Това не е подправка. Това е нещо за закуска. Имам дял кафе с мизеля. Ако искаш. Аз ще видя дали същото да се го вземеш. Не, аз нямам кеш. Майка ти купи едно такова. Аз днес кафе не употребявам. Не, защо? Не ми действа хубаво. Семки от тиква. Какво е това? Това какво е? Ето ги подправките. Пикантина. Заповядай. Хубава работа. Да отворим. Дай някой искаш да отворим. Дай не отваря пакетче да видим как го прави. Бъдещия моряк. Има проблем с отварянето на пакетчето. Че аз съм малко незаскифия. Трябва да има. Времето тече тик-так, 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 тик. Кораба потъва, кораба потъва. Моряка не може да оправи машинното отделение. Тез Калинка, бая се загледа днес. Сервитьорката, нали? Да, тя го гледаше. се загледа. В дането тя го гледаше уж да... И с нея там. Аз се хапам, сръбвам, пивам. Ама тя ще носеше ядене и бутчета и шишчета и всичкото и седна тебе. И чашката те сложи, салфетката те оби по специален начин. Ама ти? Аз се хапах. Хапаш се спокойно. Хапах картофки, пивах, бири. Тя Калинка ли се казва, дядо? Калинка е? Ма ти я познаваш? Аз те запознавам. Виж голяма какво е Маурелия само Това там. е много красиво дете. И то не е женено, това момиче. Това е много важен детайл. За един обяд поручил всичко. Какво да правя тия? Трябва да има някой, който да посредничи. Аха. Така, Даня стои готово. Яла и така и сол съм сложил. Почваме на тези пръчки да го нанижим. Значи може да не е всичкото, може утре да остане. И за утре маничко, да. Да. Куче, Бойко, кажи нещо. За как ти учи. Дане, как се това? Браво, изплези. Да ги нарежем. Как да го направя така? И това, което е, и те ще време се опака. Само ще почне да се Няма да го трябва да. Да, и няма да става. Бойко, долу! Долу, чуваш ли? Марш! Бойко, направи се на мъртъв. Долу. Долу. Дай лап. Не? Лошо куче, лошо куче. Лоша копка, лоша. Атакуй! Атака! Тези гъдки на две ще ми режим, не? Може целички.